е овкусено със специална подправка агнешка, която е много вкусна, обаче забележи преди това лекичко осолено, в трите червен пипер, сладък червен пипер вътре, лекичко сложих да има малко черен, гъбките, някъде мъничко биричка сложих така, така за райграс и точно на кила хубави хапчици. Сега, в момента трябва да сложим малко лук. Следващата процедура е лук на агнешкото. Така. Всичкото си иска тънкостите. Всичкото си иска неговото. Трябва да знаеш как да го направиш. След което хубаво още малко лук ще вземем. Нали? Дай да го нарежем така по-на едричко. Така се усещат вкусовите качества на лука. Ако го нарежеш наситно, да се става като малко дъвкани из плют. Нали? Обаче като е на едро, вкусовите качества по-се запазват. Така. Много добре. Доволен съм. Абе, Жоро, имаш много хубави слипърс, бе, я ги покажи. Моля? Много хубави слипърс имаш. Слипърс ли? Ау, аз съм много секси, ми. Ще останеш. Ама ти говориш. Още малко лучит. Така. Другия лук ще бъде за дропсърничката. Нали? Така. На едро. На едро. Така бе. То си вам звезде, бе. Виж какво става една звезде. И бати Жоржи, какво прави за геви? Къде си? Така. Сега, от тук насетне, виж как ще го обмесим така, обваляме така едно хубаво това агнешко. Ами нормално е към 2 кила и половина агнешко някъде. 3 беше, значи около 2,5. Идеално. Не забравихме маргаринчето. Батър гарлик няма, но маргарин има с леко чесън. Така, плакнем. Сега, следващата процедура. Ще му сложим, знаеш ли какво? Ще му сложим топла водичка, да го изкъпим. Опаля! Така. Едно хубаво ще го изкъпим и го слагаме да се пече. Опаля! Опалянка! Черно пеперче малко му сложих, макар че не се слага. Но вече тук всеки може да импровизира както желай. Знаеш, че няма да му слагам много водичка. По принцип, независимо какво месо е, когато му сложиш вместо водичка мъничко биричка, трябва да пие след това бяло вино. Ако му сложиш бяло винци, по принцип за бялото месо, ще го пиеш после или с бира, или с червено вино. Нали? Гледай какво става. Според мене, трябва да го разбъркам. Що стана много добре? Айде. Време. Айде, още малко водичка. Не, ние ще му долиме. Жълта. Някъде след час и половина ще го отворим. Жълта. Биричката ти. Биричката, но аз му сложих, бе. Сложи ли? Да, още малко дай ще му сложа. Ще стане пияно агни. Ти да си яла пияно агни. Айде, лекичко така е. О, добива вкус. Стига толкова, стига. Сагянте. Много готина песен. Сериош. Уха, браво е. Сега, следващата процедура е да го завием с юрганчето. Едно хубаво стане очи от всякъде, да не може да диша. Но преди това аз искам да ви кажа нещо. Елате, преди това искам да ви кажа на здраве. Все пак днеска е Гергьовден. Нали така? Да. Заповядайте, вземете си на бомбончи. Да. Вземи си да я. Папкам бе. Сладък. И сега. Жълта? Да. Здравей. Здравей на всички. Честит Гергьовден. Ден на армията, ама все пак Гергьовден. Айде на здравей. На здраве. Санянте. Много готина песен. Браво. Себе još. Себе. Да сте живи и здрави и заповядайте. След малко се почва салатата. Тя ще е от така наречените червени репички на английския радиш. Радиш, краставичка, марулка,
Пресен лук, къде ми е ножчето? Ето го. Краставичка. Гъбките са за дроп сърната. Виждам. Тези гъбки са за Виж. дроп сърната. Чакай сега. Репичките. Радиша. Така. Марулките пресни са. Не са експайр. Ето ги. Гледай какви марулки са, бе. Гледай, бе. Ще кажеш, че от първенец от пазара, бе. Гледай, бе. Майка, мале. Така. Пресен лук има. Салатката ще ме прави след малко. Така. Следващата процедура тук е дроп сърмата. Да не забравиш. Това са сърчица, нарязане на фингъри, виж, и черен дроп. Ако знаеш каква подправка съм сложила вътре. Сега ще нагрежим си докато за мусака и това ще е за дроп сърмата. Какво си сложил? Такава подправка съм сложил, омайно били, че няма да усетиш. Браво. Направо ти само да признеш пръщо, да видиш. Така, дай да привършим първо агънцето, завито, да го завием, ти ще го завиш. Оставям това на теб. Хайде стига за сега, после пак ще продължим. Яйцата. Яйцата. Ще ти взема яйцата, бе. Хайде, моля те. Продължаваме после. Това трябва да се зави. През това време ще приготвим дроп сърмата. Едновременно ще я сложим заедно с агнешкото вътре. А пък ние ще си правим салатката. Ма хубава такава великденска гергьовска пролетна салатка. Ох, кочо! Така. Давай да го завиваме. Давай, че агнето стана студено вече. 17 градуса е вънка, бе. Айде да свършим след видео. Давай да свърши, после ще продължим. Край на първа част. На здраве за сега, има и чакате, след малко ще се върна. Сега ще стане всичко. Да. Бай-бай. See you. Take care.